Ванко, дойде и твоя ден. Преди 33 години се появи на бял свят. Искам да ти пожелая честит рожден ден. Събрах едни от твоите най-близки приятели, които искат да ти кажат следните думи. Честит рожден ден казвам на един много добър, много истински човек. Ванко, честит рожден ден. Бъди жив и здрав. Желам ти го от все сърце. Бъди много щастлив, защото ти го заслужаваш. Бъди обичан. Не спирай да бъдеш все така истински и да бъдеш все така добър приятел към всички хора. Обичам те, бъди щастлив. Честит рожден ден! Да си жив и здрав! Пожелаваме ти много късмет, щастие и любов. Обичаме те. Много! Честит рожден ден на човека талант. Желая ти много здраве, много любов и най-вече щастие. Бъди благословен с всичките желания на сърцето си. Каквото си пожелаеш да ти се сбъдне. Желая ти все повече мъдрост, все повече амбиции и сбъднати мечти. Бъди благословен отново. Happy birthday, Иване! Пожелавам ти много любов, щастие, късмет, успехи, много истински хора до теб. И ти пожелавам да се стане също така усмихнат, шашев, ненормален. Цункам те! Честит рожден ден, Банка! Пожелавам ти да си много щастлив, много здрав, от хубави приятели да не се отърваш. Обичаме те. Честит рожден ден, Готин! Пожелавам ти да бъдеш здрав, щастлив, обичан, успешен, да успяваш и преуспяваш във всяко едно начинание и всичко да постигаш с лекота. Каквото ти е на сърце, това да ти бъде в ръце. Честит рожден ден на най-добрия фризьор и учител. Благодаря ти много за търпението. Иван, честит рожден ден! Нека здравето бъде твой верен спътник и късметът никога не те напуска. Щастие да изпълва всеки твой ден. Пожелавам ти смели мечти и големи победи. Честит рожден ден, Биленце! Обичам те много и те пожелавам да си жив, здрав и много щастлив. Ивани, искам да знаеш, че ти си един невероятен, прекрасен, много талантлив и уникален човек. Пожелавам ти от цялото си сърце да бъдеш жив и здрав и да продължаваш да твориш целувки. Честит рожден ден, Иване! Да си жив и здрав! Пожелавам ти всичко най-добро все така напред. И което ти е на сърце, това да ти е на ръце много скоро време. Иване, здрасти от мене! Днес ти пожелавам да си много щастлив, честит рожден ден. Все така усмихнат и лъчезарен. За напред все така да си продължавай напред с тази усмивка. Пожелавам ти тази усмивка да не ти пада от лицето. Знаеш, че ти мисля най-доброто. Много те обичам от сърце. Ти си важен човек за мен. Иване, принце мой, честит рожден ден, да си ми жив и здрав и все така усмихнат, и все така весел и лъчезарен. Господ да ти дава здраве, щастие и късмет ти пожелавам от сърце. От Анджи. Happy birthday to you, happy birthday to you. Честит рожден ден, Иване. Пожелавам ти, приятели мои, най-вече здраве, защото това е най-важното нещо в живота. Бъди ми здрав като камъка. Бъди ми щастлив като слънцето. Нека всички твои мечти се сбъднат. Обичам те. Поздрав от Русе. Честит рожден ден, миличко, да си жив и здрав, много щастлив, всичко най-хубаво ти пожелавам в живота, каквото трябва то ще стане. Бъди винаги така упорит, защото ти си много силен характер. Винаги така бъди номер едно във всичко, което хванеш. Знаеш, че когато има нужда, може да ми позвониш. Обичам те. Иван Запрянов Джовани. Радвам се, че съм част от твоя живот и че се познаваме. Честит рожден ден, бъди жив и здрав и много, много любов и обич. Иване,
Пожелавам ти всичко най-хубаво в живота, успехи и много клиенти през новата година. Честит рожден ден, Иване! Пожелавам ти здраве, щастие и късмет. Бъди все така добър чичо на нашите деца. Обичаме те! Честит рожден ден, Чичо! Бъди жив и здрав, много щастлив и винаги така добър към нас. Много те обичам. Честит рожден ден, Чичо! Бъди жив и здрав, обичам те! Честит рожден ден, Чичо! Бъди жив и здрав и много щастлив. Много те обичаме от сърце. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vanko. Happy birthday to you. Един много здрав, много здраве, много карам ти кафе, много те обичаме. Честит рожден ден, Ванко, бъди жив и здрав, това е най-важно, другото е много лесно в живота. Целувки, честит празник. Честит рожден ден, Ваня, пожелавам ти много здраве, щастие, любов и късмет. Бъди благословен в изобилие, имаш прекрасно семейство и добри приятели. Благодаря ти, че ни направи част от тях. Пожелаваме ти също така много курсисти с много работа и много пари. Каквото мечтаеш, това да ти се сбъдне. Пожелавам ти също така от сърце един незабравим, уникален ден. Честит рожден ден още веднъж. Обичаме те. Честит рожден ден, сине! Пожелавам ти много здраве, щастие и любов и успех в живота. Пожелавам ти също така да си все така усмихнат, добър и лъчезарен, да срещаш само добри хора и да се случват само хубави неща. Моето момче, да си жив и здрав. Ние се радваме, че все така напред вървиш, оправяш се сами в живота и искам все така да си напред. Пожелавам и ти много здраве, щастие и да обичам и много, да знаеш. Днес е 3 декември, а именно рождения ден на нашия добър приятел и много добър фризьор също така, Иван Скоби Джовани. Ванко, честит рожден ден, бъди жив и здрав, много здраве, късмет ти пожелавам всичко най-хубаво в този живот, ти го заслужаваш, не спирай да радваш хората с твоя талант, не спирай да ги правиш красиви, не спирай да се усмихваш, не спирай да се радваш на живота и всичко най-хубаво ти пожелавам. Ванко, достатъчно чу от твоите приятели тяхните пожелания. Сега дойде моя ред да ти кажа. Честит рожден ден, мило момче! Бъди жив и здрав и много благословен. Нека бизнесът ти винаги да грее пред твоята врата. Също искам да ти пожелая винаги тази усмивка да не излиза от лицето ти. Честит рожден ден! Обичам те, обичам те. Happy birthday, happy birthday.